днес ще връчваме 8 нови автомобила, които ще влезат в областна дирекция на МВР Кърджали. Три от тях са за сектор пътна полиция, които ще обслужват територията на районно управление Кърджали и по един автомобил за всяко едно районно управление в областта, а именно районно управление Джебел, районно управление Ардино, районно управление Кирково, Крумовград и Момчилград. Новите автомобили са с монтирани камери за вътрешно видеонаблюдение, ще имат принтери, на които могат да се отпечатат наказателни постановления към момента на извършване на нарушението. Пътният полицай ще може да издава на място наказателно постановление да връчи на водачите. Значи, автомобилите по линия на пътна полиция са необходими на областна дирекция на МВР Кърджали и с тях ще се улесни превантивната дейност по отношение на пътния контрол, която особено активно се засилва в началото на летния сезон, когато се натоварва трафика, особено от румънски туристи, поради липсата на околовръстен път. Всички автомобили минават през града. За ваше сведение да ви кажа, че миналата година е направена такава статистика, която е видно, че през ГКПП Маказа са минали над 1 милион автомобила, които значително затрудняват и осложняват пътната обстановка в град Кърджали и като цяло в областта. Значи новите автомобили с оглед съвещанието, което бе проведено при премиера Бойко Борисов и с участието на вътрешния министър господин Валентин Радев, мисля, че новите автомобили за ограничаване пътно-транспортния травматизъм в територията на страната, смятам, че с новите автомобили ще допринесат за разрешаване на този проблем. От тук нататък пожелавам на пътна полиция още повече работа по отношение овладяването на пътния контрол на територията на област Кърджали. Благодаря ви за вниманието. Казахте, че може да издават наказателни постановления. Това може означава ли, че ще бъдат издавани? Ще бъдат издавани на място наказателни постановления. След като бъдат монтирани новата техника, говорим за вътрешни принтери в автомобилите. Кога се очаква да стане това? В най-скоро време, до края на седмицата. Благословен Бог на сиганини и пристно веки веков. Амин. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и яви се нам, благословен гради во имя Господне. Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя, и Твое сохраняй крестом Твоим жительством.